Ще ме извинете тук малко като на село, ама... Малко му врътнах едно кръгче, обаче гумата му е спука на предната. Работи си като резачка, както трябва. Ауспуха ще се чисти с Кока-Кола, предполагам, защото преобразователът за ръжда изисква доста време. Иначе пред мръсотията има запазен хром. Някакви начинъци на ръжда. Общо взето това е. Акумулатора, нивото на киселината му е паднало. Или ще се долива, или направо нов. Той чак лятото ще се кара този мотор. Днес ще залепим буквичките, утре лепенките. И така. Голямата изненада, че резервуарът се оказа наполовина пълен. И бензина става да сега, малко пуши, сигурно се е изпарил половината и затова станало повече масло. Това е двигател.